Пипи на борда на Лудетина. Det är inget dåligt yrke det. Nej, det är rätt så bra. För en som har gått i skolan så lite som jag. Аз съм Пипи дългото чорапче, Пипилота Виктуалия. Аз съм Пипи дългото чорапче. Искам да ти кажа нещо, Пипилота. Ти си най-дебелата корекоредутска принцеса на света. А сега Пипилота си най-високата корекоредутска принцеса на света. Бих искала да разбера, коя харесват повече корекоредутите. Дебела или висока принцеса? Какво има, господин Нилсън? Нима си тъжен, че заминаваме за Южно море? Би трябвало да се радваш. Там винаги грее слънце. Нали това е твоята родина? Малкото мисле се чувства още по-зле. Сиренето ще ти стигне поне за 3 месеца. Какво ще правиш, щом го изядеш? Аз няма да съм тук. Не си толкова глупава. Щом го изядеш и не откриеш нищо, тогава ще си намериш ново жилище. До магазина за бомбони продават хубаво сирене. Здравей, Пипи. Здравейте! Изглеждате сякаш са ви потънали гемиите. Какво? Забравихте да се смеете ли? Горките, сигурно никога няма да се усмихнете. Защо не се радвате, щом аз се радвам? Не можем да се засмеем на това. Защо не? Всеки би се засмял. Това, което прави, е много смешно. Да, но ако не трябваше да заминаваш. Аз бих се разсмяла до сълзи. Нищо ли не би могло да ви развесели? Не. Не, днес не можем да се развеселим. Ти заминаваш. Щом замина, можете да идвате тук, когато искате. Не, няма да идваме във Вила Вилекула. Всичко, което е в шкафовете, остава за вас. Ние не искаме нищо, Пипи. Вие двамата сте много мили. Дори не подозирате колко ми е мъчно, че заминавам. Побързайте, товарете провизиите на борда. Да, капитане. Щом Пипи дойде, ще можем да отплаваме. Курс 106 градуса на север. 106 градуса на север. Разбира се, ако до тогава вятърът не стихне. Не ми се вярва. Бризът ще се задържи. Да се надяваме, Фридолф. През нощта трябва да поддържаме скорост от 10 до 20 мили. Ще се справим, капитане.
Когато замина, все пак можете да идвате тук и да си играете в Вила Вилекула. Само, че няма да има лимонада. И ще си играете без мен. Не, Пипи, казах, че повече няма да идвам тук. Аз също. Довиждане, мило дърво. Когато лежа под палмите на Южно море, винаги ще си спомням за любимото ми дърво, в което растат лимонади. Вижте, 2 шишета са озрели. Пипи! Сега пък идва Леля Брюсел, Лиза. Само тя ни липсваше. Вярно ли е, Пипи? Наистина ли ще ни напуснеш? Да, Тук ще бъде ужасно празно без теб. няма да е чак толкова лошо. Жалко, че така и не дойде в детския дом. Никак не е жалко. Виж, донесох ти малък прощален подарък. Не се смей, моля те. Трябва да знаеш, че в Южно море не винаги е топло. Нощем сигурно става студено. Добре, когато излизам нощем, ще си обувам твоите смешни вълнени панталонки. Ехо! Ето ме! Идеята ти е чудесна. Щом ги обуя, коредутите ще си мислят, че съм с гала униформа. Благодаря, Леле Брюсел, Лизе. Дигай! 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 Дигайте платната! Дигайте платната! Не се натъжави, господин Нилсън. Ще видиш Южно море, твоята родина. Томи, Аника, трябва да вървим. Идваме. Щом пристигнем там, вече няма да се налага да обличаш пуловера. Пипи. Да? Да не забравиш чантата с златото. Празна е, няма златни монети. Почакайте. Истина. Тук имам още 2 златни монети. Моля ви, вземете ги. Като стана принцеса на коредутите, няма да ми трябват. Ще закача ключа тук, за да влизате, когато поискате. Щом заминеш, няма да идваме тук. Не, в никакъв случай. Никога вече. Ела, малък Чичо, вече няма нужда да стоиш на верандата. Довиждане, Вила Вилекула. Радвам се за така тука. Никога няма да забравя тази къща. Дори да е по-хубаво в негърските колиби на коредутите. От дяволите. Защо не казвате нищо? Опасно е, ако някой мълчи толкова време. Знаете ли, езикът му става все по-малък. В Калкута се срещнах с един факир. Не беше говорил почти 14 години. Езикът му беше така закърнял, че не можеше да каже нито дума. Само звуци. Ако не проговорите, ще ви се случи същото.
Здравей, Пипи, привет. Татко, какво ще правим с коня? Идва с нас, естествено. Фридолф, качи го на борда. Слушам, капитане. Пипи, ела при мен. Хап! Довиждане, малка Пипи. Раздялата много боли. Късмет на онзи южен остров. С Богом, малка Пипи. С Богом. Vergiss niemals unsere Lieder und komm bald wieder zurück. Das Meer wiegt sich auf und nieder, aber die kleine Pippi will Glück. Wir warten auf die kleine Pippi und stehen jeden Tag hier am Kiel. Komm wieder, Pippi, langsam, adi, kleine Pippi, adi. Довиждане! Виждаш ли, Пипи, всички ти завиждат. Време е да отплаваме. Трябва да се сбогувам с Том и Аника. Не се бави, Пипи. Скоро вдигаме котвата. Нощи написах стихотворение за теб. Щом ти си заминеш, Пипи, няма да е така хубаво. А ние няма да прекрачим прага на вила Вилекула. Пипи, какво чакаш още? Време, идвай на борда. Довиждане, Томи. Довиждане. Довиждане, Аника. Довиждане. Сигурно ще се видим пак. Да живее Пипи дългото чорапче! Да живее. Вдигай котва. Да, капитане, вдигай котва! Татко, не издържам повече. Какво не можеш да издържиш? Това, че двамата са толкова тъжни. Татко, Дигаме котва! Аника! Аника! татко, искам да остана във вила Вилекула. Какво? Искаш да останеш тук, така изведнъж? Аника и Томи са толкова тъжни. Спусни стълбата, Фридолф. Добре. Да. Винаги си правила каквото си искаш. Ти си ми казвала да го правя, нали? Wiedersehen, kleine Pippi, der Abschied, der tut uns so weh. Viel Glück auf der Süße Insel, ade, kleine Pippi, ade. Тогава да си кажем довиждане. Нали скоро ще се върнеш при мен? Разбира се, малка Пипи. Винаги ще се връщам при теб. Знаеш го.
Довиждане, татко. Довиждане, Пипи. До скоро. Пипи, чантата. Какво? Пипи се връща. Вече нищо не разбирам. Въжетата. Напред към Южно море. Курс към остров Такатука. Да, капитане. До скоро, Пипи. Довиждане, Фридолф. До скоро, татко. Мисли за мен и се върни скоро. Да, детето ми. Поздрави на Южно море. Всичко добро, Пипи. До скоро. Не се отчаивай. Грижи се за себе си. Ти също, татко. Чакай, ще ти дам още златни монети. Не, нямам нужда от злато. Ще се справи и без него. Не, така е по-добре. Всичко може да се случи, Пипи. Ето ти още една чанта. Дръж! Може би няма да я видим повече. Довиждане, Пипи. До скоро. Всичко хубаво, Пипи. Всичко хубаво. Бум, ела тук. Какво има? Виж какво и дате. Друга чанта с злато. Да побързаме. Да. Мислех, че си на кораба. Вижда, че съм тук. О, Пипи. Да, но... Значи все пак можем да я заведем в детския дом. Да. Нали? Ще опитаме пак. Хайде, Кванк. Побързайте, моля. Готова? Да побързаме. Хайде. Пипи, толкова съм щастлива. Дали човек може да умре от радост? Не, невъзможно. Слава Богу, оплаших се. Здравей, скъпа моя вила Вилекула. Сега ще бъдеш негърската ни колиба. А ти, старо лимонадено дърво, ще бъдеш палмата ми в Южно море. Ето ме пак, мисленце. Какво си ги свършило? Вече си насред сиренето. Толкова малко и лакомо. Ще ти се пръсне коремчето.
Не се оплаквай, като те заболи стомахчето. Да, господин Нилсън, виждам. Най-много ти харесва във вила Вилекула, нали? Хайде да си играем. Да не докосваме пода с крака. Съвсем сигурно ли е, че ще останеш във вила Вилекула, Пипи? Да, съвсем сигурно, Томи. Можеш да се обзаложиш. Няма ли пак да ти стане мъчно за баща ти? Не. Сега знам, че е жив и че се чувства добре. Щом знаеш, че баща ти е добре, спокойно го пусни да отплава за Южно море. Знаете ли какво? Не искам никога да пораствам. Аз също. Тогава няма да си играем така хубаво. Възрастните винаги са много сериозни. Точно така. Защо човек трябва да пораства? Ако не иска, няма да пораства. Напротив, всеки някога пораства. Не, Аника, не всеки. Не е така. Само онзи, който няма хапчета с малидон. С малидон? Какво е това? Щом го изпиеш, няма да станеш голям. Оставаш ли такъв, какъвто си. Приличат ми на грахови зърна. Томи, нищо не разбираш. Не са грахови зърна, а истински хапчета с малидон. Даде ми ги един стар индиански вожд, когато му казах, че не искам да стана голяма. Ще помогнат ли тези грахчета? Искам да кажа хапчета. Да, но трябва да бъде тъмно, когато ги вземаш. Освен това трябва да кажеш: хайде, хапчета чудесни, никога да не поресна. Искаш да кажеш да не порасна? Не, да поресна, както ви казах. Който каже порасна, расте още по-бързо от преди. Наистина ли? Да, веднъж едно момче казало порасна. Станало голямо колкото жираф и яло ябълките направо от дървото. Колко ужасно. Страх ме е да взема от тези хапчета. Ами ако кажем нещо грешно? Аз ще помагам, няма да сбъркаме. Хайде, хапчета чудесни, никога да не поресна. Ето, всичко беше съвсем точно. Наистина ли няма да станем големи, Пипи? Разбира се. Стига хапчетата да не са изветрели. Отдавна стоят в шкафа. Пипи, не ли искаш да станеш пиратски капитан, като пораснеш? Какво ще стане сега? Защо? Не може ли да има малки пиратски капитани? Представете си, че след 50 години някой от децата дойде тук при нас, а ние тримата си играем като сега. Тогава, ако някоя стара леля те попита на колко години си, ти ще отговориш на 59. Тя ще се окукори и ще каже: но ти си останал дребничък. Ти си отвърнеш: когато бях по-малък, бях по-висок. По-висок като по-малък? Да, когато човек остарява, се смалява. Странна работа. Пипи, толкова си мила. Радвам се, че остана тук. Довиждане. Ще се видим утре сутрин. Измисли нова игра, Пипи. Вече измислих. Ще идем на реката и ще тичаме по водата. Не може да се тича по водата. Може, ако искаш. Ако искаш, можеш всичко. Довиждане. До утре. Лека нощ. Лека нощ. Ако Пипи не твърдеше, че това са хапчета с малидон, щях да се обзаложа, че си беше най-обикновен грах. Да, аз също. Колко е хубаво. Мога да виждам Пипи. Бедното момиче нощем винаги е сама. Иска ми се вече да е сутрин, за да изсичам веднага при нея. Ако погледне насам, можем да й помахаме. Хубаво си във вила Вилекула. Близо до Аника и Томи. Радвам се, че останах, мамо. Не искам да пораствам. Така си е много по-хубаво.
Мисля, че във вила Вилекула можеш да ме виждаш по-добре от твоето небесно прозорче. Когато татко ме вземе на своя остров, Томи и Аника ще дойдат с нас. Här kommer Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahoppsan sa.